Здравейте на всички, аз съм Станимир 85 и тук Аз с мен съм Мартин Велков. Здравейте, приятели. И тук е моят брат, братът на Мартин, Наталя и Стелка. И днеска ще призоваваме Дама Пика. Чарли. Дама Пика, бе, айде. Аре, Дама Пика е Чарли с едно. Чакайте сега. Я можеш ли да го спираш на пауза? Да, мога да го спирам. Я го спри да нагласим това. Не бе, остави. Ето. Кой ще пита първи? Наталя! Марта само ще Марта. Не, най-големия. Да, Мартин. Той ще е първи. После ще е Наталя, после ще е Стили, после Иван. И ти Не. и ти. Добре, айде, после ще питам. И после накрая ще Я Стелка. го спрете на пауза за малко. Няма. За малко, бе. Той ще се покаже с едно... И извинете за малкото прекъсване. Продължаваме. Дама Пика, тук ли си? Са малко. Да го дръпнем. Ей! What the fuck? Айде сега и Наталя. Да! Тук е! Тук е! Нати, давай ти. Пика. Ще ни изядеш ли? Oh my god, what the fuck? Как му е такова нещо? Аре сега ще питам. Марти ти поеми. Окей. Сега Марти поема. Да се лело, ние снимаме клип. Чарли. Аз ще имам ли шестица по човек и общество? Не! Добре. Само да помислих за сега. Моля И чайте се. Аз не искам да питам. Ще питаш и ти. Сили са си ти наред. Влез да питам. Добре. Дама Пика. Нати ще бъде ли гати спилен?